защото това относително взете за цял край. Тук още входа, тук е вкарване хлебовите. Тези места тук са ясните, които са слагали храна и вода за животните. Защото за хората в това време реколтата от градините и животните били единствени. Предполагам, че въпреки, че е тясно, че е малко, не е задушно, има много добра вентилация. Да. Има, ще видите, като тези дупки в стените. Тук има, оттатъка има. Тези малки дупки, които виждате издълбани в камъка, е била тяхната версия на безжична връзка. През тези отвори са си предавали съобщения един на друг. Може да минавате напред, да се съберем всички, че тук е по-широчко. Това отново са складове. Нека дойдат всички да видим какво водят. По средата камъка, от който се спъвате минавайки, е бил камъка за покръстване. Срещу вас точно се намира олтара. Ще направо хола. Да, за първи път се случва да сме само ние тук. Добре дошли в едно от най-важните помещения на подземния град. Мястото, където се прави виното. Винарната е. Ето тези големи издълбани помещения, мястото, където гроздето е оставало да ферментира, после са го мачкали отгоре, както знаете, и ето тук е изтичала готовата шира, която чакат да отлежи. Важно помещение, този тип подземни градове са ползвани някой път по половин година, по 7-8 месеца. Тук пък е мястото, където може да видите системи на пътстващи върхи. Са били във времето на хетите. Ето това огромно нещо, този грамаден камък. Видете малко по-нататък да можем всичко. За да се затворят различните етажи на града, тогава, когато той е бил обсъден. Ето тук едни по-големи дупки може да видите в камъните, това са въздуховодите. До ден днешен учените са удивени как хетите са успели да изработят такава система, че ако в момента те се топлят или готвят тук, пушата да излиза след 20 км. За да не може врага да ги намери къде се намират те сега. Ние сега имаме едни инженери, дето ни построят по операция и тя потича. Вижте хората колко са били. Дори може да влезете и тук да се снимате.
Усетите се изработите. Кухня. Земния град. До 80 метра. Надолу. Просто туристи. Изумително. Вече се намираме и в кухнята. Тя не е на най-ниското ниво, защото първопродуктите за приготвяне храна на толкова хора е трябвало да се пренасят и отнасят отгоре до тук. И второ, за да е по-лесно да се отвежда дима. Ето върху този огромен камък е пален огъня, върху който е приготвяна храната за обитателите на подземния град Каймакюр. Защо има такива едни странни като ямички, по-големи, по-малки? Насякъде. И ония ден скалната, черната скалната. По-малки, които са отстрани храната и водата за животните. А в по-големите стаи, да има малко като стъпала и аз имам предлагане като деца нещо направено. Не, туалетните са на етаж една обща светична яма, в която ходят всички. Предполагам ви прави впечатление, че въпреки, че сме едно стадо хора тук, седиша спокойно. Да, Това е така дори когато тук сме гъс връз глава по 60 групи. Броили сме на паркинга 60 автобуса и всички ние сме били тук и въпреки това недостиг на кислород не се усеща. Вентилационните въздушните системи, които са направили, са безупречни. А за тези, които дойдоха накрая, върху този голям камък е пален огъня, огнището, на което е приготвена храната за всички обитатели на града. И пак казвам, до ден днешен учените нямат обяснение как необразовани хора, примитивни хора са успяли да създадат такова нещо, в което освен да се отглеждат толкова много хора, то да бъде неоткривано. Ами в тези най-големите градове казват, че са живели стотици хора. Сега за точната бройка да нямаме данни толкова време назад, но предвид броя на стаите и това. Отядали. Знаете, че на този така че е била по-инжира обстановка. Те стави толкова деца са да си възникне. Къде се стаи? Да. Какво е? Че къде се стаи? Това да се прави толкова много камък от тази навънка. Така не знам. То с какви си... Къде се стаи? Да, как се изнася тук?
Не влязах. Изследвани са до 80 метра под земята, по-специално. Възможно е да е имало и по-надолу с годините да са се разрушили. А ние слязохме 40 метра под Ние земята. слязохме до 40 горе-долу. Мисля, че никой не е решил да остава.